Тестваме viral рецепти. За да ги тествате вие. Я да If you видим mix сега a какво can имаме. of tuna, a cup of cheddar, and an egg, Добре. make fries and bake them, you get the Хрупкави рибени crispiest fish пръчици. sticks. Да го правим ли? Да. Да го тестваме. Рибатон изцедена, да няма много мазнини. Да, винаги бъркам. Аз искам да бъркам. Едно яйце. Настържен. Предпочитам кашкавал обикновен наш си, вместо чедър. Сол. Чакаме така. И ги правим на... Като картофки ги правиме. Да. Картофки. Сега във фурната за 20 минути. На 200 градуса. Време е за тест. Ето така изглеждат. Да. Приличат малко на кюфтенца и не са много хрупкави, ама пък може да са и вкусни. С малко сладко кисел сос. Супер са! Здравословно, пълно с протеин. Не са хрупкави, но са вкусни. От 1 от 10 колко даваш? 50. 50? Аз давам 10 от 10, нищо, че не са хрупкави, много са вкусни. С сладко кисел сос са перфектни. Последвайте ни за още такива видеа.